Коста хора, съм Гошков, той тук е Джит Доналд Дигъл, нали така беше? Бъни, бе. Да, Бъни и той Zero Donald 02. В кой сервер сега влизаме? Леле, Сашко, Зиро, зате. В кой сервер влизаме? Да. 80 дете. Е така, дами и господа, влиза Джара! Ти си двойка! И си с нещо си там. Само стълби или ярд? Да. Нека ми пише, носи дразни ми, че го тепам. Само стълби, чули? Така, у мен е бомбата. Не, Зиро, знаеш кой ми пише? Да. Между другото, сменете си имената. Стълби ли? Аво за спаля нещо такова. Напиши Сега се провежда клип. Сега ти път си говорим тук за играли и тук играеш. Да, хора, между другото, ние не сме псували. Хич, едно дете. Да, резултати може да не да бъдем двойка. Ти си с хак, човек, поне да има малък шанс. Кой как съм редила, аре сега играйте. Вчера за много дразни, като ми идвахте само защита и... Сашко, защо не го стреляше? Той с хак, мой му скачаме 2 по 2. Скачайте ми петима. Чули, Сашко? Той е Зиро. Аре, изваш ли? Да, господа, той не играе с хак. Аз с бътре на ночи не играм. Айде, играме с бътре, но да не го извадим аз. Между другото, хора, злачен е много добър с бътри едното. Аре с бътри една само да играем. Айде, ама тогава, че ми идвате един по един. Защо? Че не си с хак. Не съм с хак. С хак съм, ама... Не съм с хак. Да, Ама днес писам, аз не мога така да ви отреагирам. Нямате, не ми влиза. с хак си, де? Сега... Сашко сам с бътри едно, нали знаеш? Че изключи тогава с първи. Вие сте с калашници? Не, той Сашко бе да иска да си го купи. Той те вижда, нали знаеш? Само... Май сами играете с калашници. Само стълби да пиша... Да, господа и дами, ние Само стълби, бе. играем само стълби. Човек скачи ли джелалката дойде и да го лъжим, че излача не с хак? Аз колко хитове ми набих, бе. С хак. Тъй, че не ми се провина. Аз взим клешката и ми правя намазала. С... Калин? И аз с какво си? Бабата. Знам вече с кой оръжие сте. Хора, видяте ли как ми заби? Мани хакър, че е мъртве. И Сашко ще ми към тебе.
Между другото, аз излизам за малко от CS да се спре хака Добре, и ще мишкам. и влизам. Сашко, само стълби и без щитове. Без щитове, аз не играм с щитове като вас. Добре, да. Знам пане. Сашко да стане. Само този доста. Знам. Кой да влизам? От Сашко. От Зиро. Мали малко ми взимат. Мука. Защо да ми кажеш, че ничего не бъде? Леле, кой минах? Ей! Сашко. Снимай так. И това е нещо. Много добър, много добър, много добър! Аз говоря за тебе, нали знаеш? Вече казвам бърз селен спидхак. Възватазва ли без фатазва? Без чекалене. Възватазва ли? Аз съм Колко кръси бе? На 100? Не, сега че виж, не съм. Смей се. Добре, се смея. Обаче без чекалене или с... Ами със всяко един. Със всяко неща, със супер ли със. Човек, моля ли скачате едно по едно? Еми, добре, аз... Добре, от мен е бомбата, няма цял мап. Но той помина хикс или стълби. Точно гледам за това тази нас, става на бъд. Лъгваме стълби, бе. Аз по стълби. Хикса. Сашко. Съм гледам, Човек едно по едно, бе! така не Какво? Аз съм десам сам. Ти как вчера ми изкачахте двамата? Че беше с хак. Не те остави да си мете гранатата. доста не се... Ами, само че се скъпва. Айде. Там се скъпва. Абе, не, да. Аз сега ще убия, не съм спокой. Не ми пука. Ама, ли то целигма? Ема се тук. Ка правим? Гочените? Опа? Оп. Чай сега се прицелим. Оп. Не! Ах ти, тормозен! Не! Кои принцеси? Какви принцеси? Двама на един сте пак. Чакай! Косъм, мосъм. Ами знаеш, че Гошко и аз те гоним. Дай ме страх от теб.